Обичаме Те, Боже Господи. Без Тебе сме нищо, Боже Господи. Докосни Твоята църква, Боже Господи. Докосни Твоята невяста, Боже Господи. Невяста, която си избрал за Тебе, Боже Господи. Обличи я днес, Господи, така както Ти искаш да бъде, Боже Господи. Окраси я, Боже Господи, така както Ти желаеш да бъде, Боже Господи. Защото, младоженико, Твоята църква те чака. Чакате Твоята църква. Нищо не я задържа тук, Боже Господи. Нищо, Татко Небесен. Защото няма какво да ни задържи в този свят, Господи. Нито богатство, Боже Господи, не искаме. Нито слава, Татко мой. Искаме само единствено Теб, Господи. Искаме единствено само на Тебе да се покланяме, Боже Господи. Единствено Твоята невяста иска да бъде до нозете Ти, Боже Господи. Да се докоснем до Твоите нозе, Боже Господи. Да целуним Твоите нозе, Боже Господи. Да целуним ръцете Ти, Боже Господи. Защото, Татко, църквата трябва да Те целуни, Боже Господи. Защото се казва, целунете младоженика, да не би да се разгневи. Затова днес, младжико, с това служение, Твоята невяста иска днес да Те целуни, Боже Господи. Да погледнеш милостиво към нас, Боже Господи. Защото, Татко мой, вярвам, че си изтрил греховете ни, Боже Господи. Вярвам, че всичко нечисто се изкорени от нас, Боже Господи. Алелуя, Боже. И семето, което си сял, Боже Господи, то е паднало там, където искаше Ти да падне. На добрата почва, Боже Господи. Татко, благодарим Ти, че ние сме глината в Твоите ръце, Боже Господи. Благодарим Ти, Боже Господи, че от нас си направил употребени съдове за Теб, Боже Господи. Благодарим Ти, Татко мой, че си избрал нас, Татко мой. Да тръбим, Боже Господи, да тръбим за Твоето идване, святи Боже Господи, защото горко